Здравейте хора, понеже знам, че много от вас искат да си направят безплатен аватар с големи крака и днеска смятам да ви помогна. Така, ето, както виждате нямам нищо, не е платено. Full body. Така, отивате на Marketplace, след това на търсене и пишете free. Така, и тук ви дава много фри неща, но ние търсим ето такива аватари, като например Summer. Не е важно, но аз ви препоръчвам Addison. Ето. Или City Life Woman. Аз смятам да използвам City Life Woman и я взимам. Така. След това трябва да намерите или Kindy, или просто Roblox Girl. И двете ще работят. Ето така изглежда Cindy, не Kindy. Ето така изглежда Roblox Girl. Аз ще взема Cindy. Добре. След това може да вземете няколко лица, като например това, но те не са задължителни, те са само ако искате аватара ви да стане още по-добър. Аз по принцип мисля, че моят е добър. Може да вземете аксесуари, шапки, но това после ще го правя. Натискате Cancel, отивате на Customize. И отиваме на Body и Torso. И натискате Apply, ако сте от лаптоп. И взимате това цяло на City Life Woman. След това отивате на Right Leg и взимате това. Второто, после Left Leg и взимате второто. За сега така изглежда аватарът ни. После отивате на Head и вижте, получихте много нови лица, но аз смятам да използвам ето това заедно с това сладко личице. И както виждате, така е сладко. След това отивате на Build и го правите колкото високо искате. Може да е много издължено. Ето така. Ето така ще го направя. Не така ми харесва. Ето тук по средата го слагаме. И ето така ще ни изглежда аватара след това. Отиваме Here и можем да сложим тази, само че аз не я искам. И смятам да взема тази. Ако все пак сте си взимали Roblox, може да вземете някоя по-скъпа, като тази.
Но аз сега ви показвам за безплатен аватар, затова слагам тази коса. След това ще видим на Clothing. И може да отидем на Classic Shorts. Там сте получили това горнище и това долнище. След това отиваме, но преди това можете да отидете на да, разбира се, нямате никакви, затова отивате пак на Marketplace и отново въвеждате Free. Както виждате, тук има коси и всичко. Даже можете да си вземете на коса. Но не ме интересува. Най-интересно ми трябва да се вземе адрес. Затова ще го използвам за това, за което ми трябва. И след търсите търсим. Ето виждате, тук има такива с игри да играят, за да ги спечелите и експириенс, но това ще ви покажа в друго видео как да го вземете. Ето виждате, тук има много неща, които може да вземете безплатно, ако искате нови коси. Но нашата цел не е това, за жалост. И отиваме и ще взема нещо сладко, например това сладко якенце. Ето виждате, напълно безплатно е. И го слагаме към аватара си. Така. Ето, така изглежда. Долу можете да сложите някаква блузка. Примерно аз смятам тази Roblox блузка за много сладичка. И ще се сложа. И продължаваме надолу, за да намерим някакво долнище, евентуално. Да, тук надолу са сантели с пари, затова за долнището ще взема ето това. Не се връзва много с аутфита и не изглежда добре, затова може да потърсим и след кратко търсене намерих това, което не изглежда чудесно. Пробваме това и то не изглежда чудесно. Това натискам Cancel и отиваме на Customize. След това отиваме на Clothing и отиваме към Classic Pants. И аз тук имам няколко мои си, които са ми безплатнички, които са платени, както виждате. Но сега ще използвам тези, които не са безплатни. И ето това. После отиваме на Body, Head. И трябва да вземем някакво малко. Като отиваме в Build, новата трябва да се ориентира на минути. И ето получихте хубав аватар.